Хей! Много отдавна не съм изпитвала такава огромна нужда да отговоря на видео за себе си, но смятам, че в този случай е абсолютно наложително. Първото и най-важното нещо, което искам да кажа по въпроса е, че никога не е окей да снимаш някой без неговото позволение. Ако искаш снимка, елай ме попитай, аз няма да ти откажа никога. Дори да видя в очите ти, че си най-мазния хейтър, аз няма да ти откажа, защото просто не съм такъв човек. Когато си снимаш с мен, след като си имал позволение, ти с тази снимка можеш да правиш каквото си поискаш, може да си я качиш в OnlyFans, ако искаш. Аз вече съм дала съгласие и нямам какво да кажа по въпроса. Господин Стокър, много се радва, че си ме хванал така, че да изглеждам добре, понеже понякога ме хващате в най-ниските ми моменти и тогава вече съм наистина ядосана. Сега да адресираме слона в стаята, именно този шал. Господин Стокър, следващия път, преди да изплискаш видеото директно в TikTok, може да пробваш да ми отвориш профила, да цъкнеш първото видео в него и да се информираш точно какво се е случило. За който не е разбрал, опитах се да докарам нов цвят за музикалното видео на новата ми песен и изключително много си изпържих косата. Не знам какво трябва да ти има, за да си помислиш, че аз по някакъв начин усмивам или приемам чужда религия. Хора, това е шапка от H&M. Следната една седмица хода с перуки, с шапки и не дай си Боже с шалове, само и само да скрия какво ужасно нещо причиних на косата си. Всички, които са се притеснили, хора, взех мерки и успях горе-долу да оправя положението. Така или иначе ще го видите всички утре в 10, като излезе новата ми песен. Просто докато успея да го оправя е бил мой личен избор да си скрия косата, докато хода на публични места, вместо да хода изпържена и да ме снимате изпържена. Искам да използвам момента да благодаря на господин Стокър, защото все пак няма лоша реклама, така че ти и всичките ти нови фенове може да отидете да видите финалния резултат утре в 10. Искам също така да благодаря сърдечно на хората в коментарите, защото когато го видях това видео и сърцето ми прескочи, очаквах да отворя коментарите и да видя огромен хейт, но вместо това бях срещната с изключителна подкрепа и защита от ваша страна, хора, които се опитват да го информират какво се е случило, че е заради новата песен, или хора, които му казват, че не е окей да ме снимате на публично място. Сърдечно ви благодаря и искам да използвам момента да се извиня, ако съм обидила някой или ако съм сложила шала по грешен начин, слагала съм го по същия начин и преди просто е било без шапката, може да видите снимки в Instagram. Никога не е било целенасочено към която и да е група и никога не е било с дисреспект към който и да е. Това е всичко от мен, ще се видим утре в 10.